Представете си AI, който не само ви отговаря, а сам изпълнява задачи вместо вас. Това вече не е бъдещето, това са AI агентите. В това видео ще разберете какво представляват, как работят и защо всички говорят за тях. Какво всъщност е AI агент? Представете си, че вместо просто да задавате въпрос на ChatGPT, му кажете: намери най-добрите лаптопи по 2000 лева, сравни ги, направи таблица и ми изпрати резултата по имейл. Обикновеният AI ще ви даде отговор. AI агентът обаче може сам да изпълни цялата задача. AI агентът е интелигентна система, която използва голям езиков модел, за да разбира целите ви, да създава план, да използва различни инструменти и да изпълнява действия, без да му казвате всяка следваща стъпка. Той може да търси информация в интернет, да работи с файлове, да използва приложения, да изпраща имейли, да анализира данни и дори да автоматизира повтарящи се задачи. Накратко, чатботът ви дава информация, а AI агентът върши работа вместо вас. Именно за това AI агентите се смятат за следващата голяма стъпка в развитието на изкуствения интелект. В следващата част ще видим как работят и защо все повече компании ги използват всеки ден. Каква е разликата между ChatGPT и AI агент? Много хора смятат, че са едно и също, но не е така. ChatGPT чака вашите инструкции. Задавате въпрос, той отговаря и спира до там. AI агентът обаче получава крайна цел, създава собствен план и изпълнява задачата стъпка по стъпка. Той може да използва различни инструменти, да търси информация, да работи с файлове, да изпраща имейли и дори да проверява дали резултатът е правилен. Накратко, ChatGPT е отличен помощник за разговори и идеи, а AI агентът е вашият дигитален служител, който може да свърши реална работа вместо вас. От какво е изграден един AI агент? AI агентът се състои от няколко основни компонента, които работят заедно. Първият е големият езиков модел или LLM, това е мозъкът, който разбира вашите инструкции и взема решения. След това идва паметта, която му помага да запомня информация и контекста на задачата. Третият компонент са инструментите, например интернет търсене, работа с файлове, бази данни, имейл или други приложения. Следва планирането, при което агентът разбива голямата задача на по-малки стъпки. И накрая е изпълнението. AI агентът извършва всяка стъпка, проверява резултатите и при нужда ги коригира. Точно комбинацията от тези 5 елемента прави AI агентите толкова мощни и полезни за автоматизацията на реални задачи. Как работи AI агентът стъпка по стъпка? Първо, AI агентът получава задача, например, намери информация, направи обобщение и създай документ. След това той анализира какво точно трябва да се направи и какъв резултат се очаква. После създава план, като разделя задачата на малки стъпки. Следва използването на инструменти, например интернет търсене, файлове, имейл, календар или други приложения. Когато събере нужната информация, агентът проверява резултата, дали е точен, пълен и полезен. И накрая изпълнява финалното действие, създава документ, изпраща имейл, попълва таблица или завършва задачата вместо вас. Точно това прави AI агентите различни. Те не само отговарят, а действат. Какво всъщност могат да правят AI агентите? Възможностите им са много повече от това да отговарят на въпроси. Представете си, че им кажете: подготви ми седмичния отчет. AI агентът може сам да събере нужната информация, да анализира данните, да създаде професионален документ и дори да го изпрати по имейл. Той може да пише и отговаря на имейли, да търси информация в интернет, да сравнява продукти, да обобщава дълги документи и да създава презентации или таблици. Освен това, може автоматично да публикува съдържание в социалните мрежи, да планира публикации и да следи резултатите. Най-голямото му предимство обаче е автоматизацията. AI агентите могат да свързват различни приложения и да изпълняват повтарящи се задачи без човешка намеса, спестявайки часове работа всеки ден. Затова все повече компании използват AI агенти като дигитални служители, които работят бързо, не се уморяват и могат да изпълняват десетки задачи едновременно. Къде вече се използват AI агентите?
AI агентите вече не са технология на бъдещето, те се използват всеки ден в различни индустрии. В бизнеса автоматизират административни задачи, подготвят отчети и управляват работни процеси, в маркетинга създават съдържание, анализират кампании и планират публикации в социалните мрежи. Програмистите ги използват за писане на код, откриване на грешки и автоматично тестване на приложения. В обслужването на клиенти AI агентите отговарят на запитвания денонощно и решават често срещани проблеми. В образованието помагат при създаването на учебни материали и персонализирано обучение, а в електронната търговия препоръчват продукти и обработват поръчки. Накратко, AI агентите вече работят в почти всяка сфера, като спестяват време, намаляват разходите и повишават продуктивността. Защо AI агентите са следващата голяма стъпка? След появата на ChatGPT, много хора започнаха да използват AI за идеи и отговори. Следващата голяма стъпка обаче са AI агентите, защото те не само мислят, а и действат. Вместо човек да изпълнява всяка задача ръчно, AI агентът може сам да планира, да използва различни инструменти и да изпълнява цели работни процеси от началото до края. Това означава по-малко рутинна работа, по-бързо изпълнение на задачите и повече време за важните решения и креативността. През следващите години все повече компании ще използват AI агенти като дигитални асистенти и служители, които работят 24 часа в денонощието. Затова мнозина смятат, че AI агентите ще бъдат една от най-важните технологии, които ще променят начина, по който работим. Как можете да създадете свой AI агент? Добрата новина е, че днес не е нужно да сте програмист, за да създадете собствен AI агент. С инструменти като ChatGPT, N8N, Make, Langflow и Flowise можете да изграждате интелигентни автоматизации само чрез свързване на готови блокове, без да пишете сложен код. Само за няколко минути можете да създадете агент, който отговаря на имейли, търси информация, анализира документи или публикува съдържание в социалните мрежи. Това е едва началото. В следващите видеа ще ви покажа стъпка по стъпка как да създадете собствен AI агент, как да го свържете с различни инструменти и как да автоматизирате реални задачи, дори ако започвате от нулата. В заключение, AI агентите са следващата стъпка в развитието на изкуствения интелект. Те не просто отговарят на въпроси, а могат да планират, да вземат решения и да изпълняват реални задачи вместо нас. Ако тепърва навлизате в света на AI, сега е идеалният момент да започнете. В следващите видеа ще ви покажа как сами да създавате AI агенти, как да автоматизирате ежедневната си работа и как да използвате най-новите AI инструменти. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за Future Tech by Теодора Петкова и да натиснете камбанката, за да не пропускате нови видеа за AI, автоматизация и програмиране. До скоро!